Здравейте, това е Лудото Зайче. Ние ще снимаме... Какво беше? Survival Assault. Поредица, да, верно. Протъс. Имахме невероятния късмет да попадем на остров с животни. Дори имаме една крава дете с гъби върху нея. Супер. Много се кефим. Обираме дървото. Да щупим дървото първото, това е най-важното. Да се надяваме да ни падне саплинг. Би отгоре за саплинг и не Остави само едно. Остави само отгоре на дърво. Защо? За да може да остане листата. Да щупим за саплинг. Аз щупя за саплинг. Това като падат с такова... Ето саплинг. Yes. О, супер. Къде отиди? Там още седи горе. Взе го. Нахалник. Посаждам го пак тук. Бягай. Бягай. Още един саплинг. Още един саплинг. 3 саплинга. Този път го слагам на оно растовче. Още един саплинг. Много саплинги падат, бе. Ето един... Ого, че... Виждам скайблок, май. Във въздуха. Аз съм играл скайблок. Още един саплинг. 3 саплинга имам в мене. Ние тук ще станем богачи на дървето, човек. Всяко е тук се падна на саплинг. Не се падна на саплинг. Няма. Ще сложи го някъде. Аз взимам тръсти какъв. Тук съм го пуснал на нормал. Да знаеш, може да се спалнат някои гадини. Ще потопа нарядко ти слагаш, бе. Ти ли щупи дървото, бе? Дай ми малко дърво. Какво дърво, бе? Дърво? Чакай. Имаме 5, на колко да го делим? Дай ми 2. Бага, вика, нищо без ти. Прави крафтинг тейбъл. Аха, аз съм с 2 дърво. Ти правиш крафтинг тейбъл. Хубаво. Те сме наравно. Табилата за къде прадите щупихме за те така. Ще трябва да я хвърлим. Добре, първата къща ще е под земята, нали? Вижте, там има някаква дупка. Тя ще направи някакъв дървен, не спомням. Сложи ли крафтинг тейбъл? Сложи ли крафтинг тейбъл? Виждам зомби. Не ме интересува. Крафтинг тейбъл, чакай. Сложи ли мен ме забива, тъй че ти се опраш. Зрителите ще им забива, какво да се прави. Аз не мога да снимам, защото аз хоствам сървъра. Това че да ти е готино. Опа. Начало ще направя дърво. Не, няма да си хъбя дървото, макар че ние ще ви пораснат нови. Той сега май ще ти свършва епизод, като колко минути мине. Не знам, бе. То по 10 ще го правим. Зак 1, 2, 3 май ще влезе скоро в сървъра. Чакай. Охо! Влезе тази дупка е така. Това е така. Имаме с пещера. Супер. Не трябва ми 3 камъка. Ау! Кой е? Как ме шиба? Не бях аз. Долу имаме айрон. Къде? Ох, чек! Пак ми се обърна да таковам. Върна би сега за окъпа. Го е, човек. Как ще се качим горе? Напред тук. Път. Аз ще се занимавам с зомбите, които са много. Имаме айрон тук, само да кажа. Го обърнем. Как ще се качим горе? Пред... Ето. Дай качвай се бързо горе. Ето тук има още айрон. Махай се. Радо, ако умра... Не ме интересува за тебе. Вие се създават зомбита в момента. А ти още не помагаш. Се занимавам ли, бе? Ай, чао. Аз се измъкнах, почти. Гледай, има убиха заради тебе. Газняр. Сега тебе ще убият. Не, аз съм горе. И точно. Извинете, малко съм болен. Не малко, ама. Такова, къде е крафтинг? Ще ги пребия. Охо, че. Да пазим ли яйцето? Той не мога да ги такова. Бе, има зомби лодка. Аз не мога да ги ударя. Сега ще ме убият пак. Брат,
Брат, направи един меч да ги выпуха. Сейчас направим меч. Вот и заглянем. На. Елоди. Начу. Да, дървен. Ми какъв камен е наш прав каменна кирка за айрона? Кому се отваряш така? Ама аз не мога да ги ударя, бе, човек. Нещо ми е бъгва. Имаш ли дърво? Трябва ми дърво. Колко дърво имаш у тебе? Аз само умирам. Не знам. В тебе имаш ли дърво? Знам, те ме убиха, трябва да се го вземем. Чакай, че и меча не успя. Чакай, че тия зомбите нещо ми бъдат. Ще дисконектне, па ще влезне. Добре, имаш ли дърво в тебе? Не, отивам да си го взимам. Не, зомбито ми е взел меча. Има паяк. Нещо. Само веднъж е това, съжаляваме. Но някои не могат да играят без чит. Бота не може да я без чит, тъй че. Да ти кажа, че догоре. С камъни? Има телепортен си, сори. Извините, ама си взех само една пръчка, защото исках просто да се направим кирка. Трябваше ми. И трябва просто да рочи, че направим чест. Колко дърво имаш у тебе? Трябва имаш. Нямам, чакай, че забравя да си го взема отдолу. Отивам бай да събия. Нали знаеш, че ще стиеш на тайта ми, че си взема дървото е? Исках ги изтрепиш и да обира рана. Ти притрепва ли? Не намеря тук. Еми го дървото. Добре. Еран. И една... Не, готово наш да се телепортнам тук. Там има повече. Аз съм събия с зомбите. Добре. Аз събирам ерана. Забива тук, бе. Още. Чек. Мам тук. Следващия път ще снимаш чек. Керече, ма не го знам къде е. Чек ми забия, не му влезна дори в една дупка. Гледай. Имаме кол, да знаеш сам. Ма нямаме все още. Ще се направим. Брат, дай аз да копам. Ме забива. Аз не мога да забия с тях, нали знаеш? Дай нещо. Бягай. Брама. Поне ми направи на Кирков. Направи се сам, бе. Откъде? Не мога да се кача догоре. Значи една кирка. Овче, че аз сменям вече с такова. На. Поне не е изхабена. Радвам се. Ще се радваш? Бема ми 10 айрон. Добре, ще направиш ли чест? Трябва да се порасне дървото. Да, за тази цел трябва да е сутрин. Трябва да убием няколко овце. Да се направим 2 легла. Още айрон няма и така. Добре. Шка, добре. Аз се качвам. Сори. Добре. Тук да не е гръмвало нещо. Той трябва ми овца. Ето една, първата набелязване е пред мене. Има крипър. Къде е? Where? В водата. Добре, не ме пука. Що ме чак там? То става сутрин вече. Уби всичките овци. Аз ги търся първо къде са. Те тук къде изчезнаха, имаш толкова много. Ще пусна яйцето. Чита. Много ми забива човек, ти ще снимаш. Да. Ти? Вярваш ли? Да. Как тъй? Скефи ме рак. Дето аз хоствам в сървъра едва. Где ти сега ми забива?